празна, няма интерес, няма зрители. Така констатирахме това нещо и по време на Европейското първенство у нас в София преди 2 години. За да върнем зрителите, т.е. интереса на българските фенове към спортната гимнастика, трябва да им предложим и български успехи. Сега се връщаме към това, което се случва. Квалификации за Световната купа. 2 финални дни предстоят събота и неделя. Петъка е ден за квалификации на земя. Мисля, че това е първото съчетание на земя, което виждаме днес. И то на руската гимнастичка, която беше много недоволна от представянето си на града. Дария Скрипник. Да. Това. Рускова състезателка започна съчетанието си с тривинта, после 2,5 с продължение превъртане. Двойно салто. Не знам как го стъпи, но няма да се бори падане. Просто приклекна до последно. Самото двойно салто беше ниско, с ниска амплитуда и затова се принуди да кляка, защото иначе щеше да подпре. Но пък това са едни от най-рискованите приземявания. Да клякаш, защото ако пък усучиш коляно, няма да можеш да се справиш. 2 в чупка по-добре е изпълнено от 2 свити. Странна работа. Но все пак се изигра съчетането, но няма настроение. Направо отпусната изглежда, което е странно за руските гимнастички. Те трудно губят мотивация. Има едни тренери, които много така умеят да мотивират.